16-инчов екран в корпуса на 15-инчов лаптоп е все по-често срещано явление. Такъв е случая при Asus Zephyrus M16, за който ще говорим в това видео. Лаптопа се предлага в няколко различни модификации, като бройката, с която разполагам аз, е снабдена с i7-11800H, 8-ядрен 16-нишков процесор, 16 ГБ DDR4 с частота 3200 МГц, RTX 3070 8 ГБ, за съхранение на данни имаме 1 ТБ NVMe Gen 4, а за свързаност лаптопа използва Bluetooth 5.2 и Wi-Fi 6. Дисплеят е 16-инчов IPS с резолюция 2560x1600, което е малко над 2K, но за него ще си говорим по-късно във видеото. Дизайна на лаптопа е нещо, което вече ни е познато от Zephyrus сериите и по-конкретно G14 и G15. Корпусът е изработен почти изцяло от пластмаса, като само горният капак е магнезиево-алуминиев. Лаптопа е изненадващо тънък, имайки предвид, че е геймърска машина, а точните му размери са 35,5 см на 24,3 см и дебелина от 1,99 см. Теглото на компютъра е килограми 900 без захранващия блок, а когато добавим и него, то нараства до 2,5 кг. Всъщност, интересното е, че в кутията получавате две захранвания. Едното по-голямо и тежко, а другото Type-C с по-компактни размери. Половината капак е покрит с 8279 финни отвора, под които е поставен отразяващ светлината филм. Така получавате различен светлинен ефект според ъгъла, под който се пречупва светлината и от който гледате лаптоп. Отварянето става лесно, дори с една ръка. Целият корпус се повдига върху две гумени кръчета, които са поставени в двата края на капака. Така се създава пространство, откъдето по-лесно да достига свеж въздух до охлаждането на машината, а и един лек наклон на клавиатурата, който прави писането по-удобно и някакси по-естествено. Пантите позволяват на екрана да бъде отворен на 180 градуса с цел по-лесно презентиране на съдържание. Цялата повърхност около клавиатурата притежава специално покритие, което я кара да се усеща мека на допир и теоретично следва да намали пръстовите отпечатъци или поне да улесни тяхното премахване. Клавиатурата използва така наречения чиклет дизайн, а всеки бутон има travel distance от 1,7 мм. Подсветката е RGB, но еднозонна. На разположение имаме 3 нива на яркост, между които можем да сменяме, използвайки function бутона и F2 или F3. А Fn плюс F4 позволява да избягаме от аура светлините профили. На разположение, разбира се, има още бързи клавишни комбинации, чрез function бутона и F клавишите. Характерни за лаптопите на Asus са клавишите вляво над клавиатурата. Тук откриваме бутон за усилване, намаляне, заглушаване на микрофона и за достъп до Armory Crate софтуера. Отясно е бутона за включване, който е снабден със сензор за пръстови отпечатъци, за по-голяма сигурност и по-голямо улеснение при влизане в Windows, например. Тъчпада е голям и не забелязвам хлътвания или каквито и да е било проблеми при работа с него. Едно от нещата, които ме изненада приятно, е факта, че Asus са решили да върнат веб-камерата, която липсваше при предходните модели. Дали това се дължи на изискванията на новия Windows 11 или по-скоро е породено от потребителско търсене, няма как да знаем със сигурност. А ето и какво можете да очаквате от тази 720p камера. Това е запис, използвайки вградената камера и микрофон в Zephyrus M16 без никаква допълнителна обработка. Имайте в предвид, че за да се получи това видео, срещу мен има насочени два софтбокса, които се грижат за доброто осветление. Ето че дойде момента да говорим за едно от нещата, които лично ме впечатли най-много, и това, скъпи хора, е дисплея. Както споменах, той е 16-инчов, IPS с резолюция 2560x1600 и съотношение 16 към 10. Честотата на опресняване е 165 Hz, а времето му за реакция 3 милисекунди. По-интересно е какво покритие има при цветовите гамени. Именно 100% DCI-P3, 100% sRGB, 84% Adobe RGB и същевременно е Pantone валидиран. Това ще рече, че дисплеят е подходящ за създаване на съдържание, освен основното му предназначение – гейминг. 16-те инча в 15-инчов корпус правят рамките около дисплея изключително тънки.
съотношението на екрана към корпуса е 94%, а това някак си допълнително засилва изживяването от прекрасната картина, която той ни предоставя. Допълнение ще отбележа, че екранът е контрастен и притежава максимална осветеност от 500 нита. Повечето портове, с които лаптопа разполага, са разположени отляво. За наше разположение е захранващата букса, последвана от HDMI 2.0B, RJ45 порт, USB 3.2, две Type-C-та, като първото поддържа Thunderbolt 4 и USB 4, а второто USB 3.2 Gen 2. Накрая е 3,5 мм комбиниран аудиожак. От дясната страна имаме още едно USB 3.2, microSD слот, както и Kensington Lock. Спомнете си, по-рано ви споменах две зарядни, едното от които Type-C. Разбира се, и двата порта отляво на лаптопа могат да бъдат използвани за зареждане на машината, като според Asus, благодарение на Fast Charge технологията, 50% от батерията може да бъде заредена, забележете, за 30 минути. Освен това, и двата Type-C порта предлагат поддръжка на DisplayPort 1.4, но тук е важно да знаете, че само първият Type-C порт се свързва директно към картата на Nvidia, докато вторият и HDMI порта минават през вградената в процесора видеокарта. И така достигаме до момента, в който ще премахнем капака, за да проверим какво се крие вътре. За охлаждането, както виждате, се грижат два вентилатора, разположени в двата края и 6 охлаждащи тръби. При този лаптоп Asus използва течен метал за охлаждане на процесора, по този начин се гарантират по-ниски температури и по-добри чистоти. Ето го слота за RAM памет. В моя случай тук е поставена една плочка от 8 ГБ, а останалите 8 са запоени за дънната платка. Когато искате да добавите още памет, трябва да проверите дали вашият лаптоп съответно е с 8 или 16 ГБ предварително запоени за платката. Ето го Gen 4 NVMe-то и разбира се имаме втори слот, където можем да добавим още едно такова, ако имаме нужда. Най-отдолу е голямата батерия с капацитет от 90 Вт часа. Лаптопа разполага и с 6 говорителя, като два са в долния край и играят ролята на суббуфери, а останалите 4 са разположени 2 по 2 от двете страни на клавиатурата. Аудиосистемата е сертифицирана като HiRes и Dolby Atmos, а от Asus са добавили AI Noise Cancelling. След като сме наясно с какво имаме работа, дойде време да тестваме как се справя Zephyrus M16. Тестовете, които ще видите, са направени използвайки трите различни профила, които се предлагат от Asus – Silent, Performance и Turbo. Започваме с AIDA 64 и стрес тест само на процесора. На графиката в момента виждате честотата на всички ядра по време на теста, както и тяхната температура. Най-тих и хладен беше лаптопа, използвайки Silent режима, но както сами виждате, производителността не е на нужното ниво, беше така ограничена. При Performance и Turbo режима нещата бяха значително по-добре. А ето какво се случи, когато добавихме RTX 3070 към стрес теста. При Silent резултатите са почти същите, докато при другите два профила имахме значителна загуба при поддържаната чистота на процесора. Performance Mode сякаш вече не беше достатъчен, за да задържи достатъчно висока чистота плюс добра температура както за процесора, така и за видеокартата. В сайта на Asus RTX 3070 е обявена като 80 Вт, достигаща до 100 Вт с Dynamic Boost. Имайте в предвид, че при натоварване на картата и на процесора едновременно, TGP-то на картата на моменти може да падне дори под обявените 80. Следва бенчмарка на Cinebench R20 и R23. В Single Core резултатите са почти идентични, а в Multicore Performance режима диша във врата на турбото, поради факта, че видеокартата не е натоварена. Направих тест и на рендър възможностите, като ползвах както процесор, така и видеокарта в Blender, с по-конкретно BMW и Classroom сцените. Резултатите са в момента пред вас. Ето ги FireStrike и TimeSpy. Те са добре познати на геймерите и често се използват като мерител за това колко добре се справя един компютър в гейминга. Резолюцията и при двата теста е 2K.
Преминаваме към Port Royal, който показва възможностите на картата в Ray Tracing, а резолюцията отново е 2K. За финал съм оставил NVIDIA DLSS теста. След всички тези тестове, категорично можем да заключим, че за гейминг и сериозни натоварвания най-добрият избор между трите профила на ASUS е Turbo режима. Достигаме и до може би най-желаната част във видеото, а именно тестовете в игри. Настройките на всички заглавия са оптимизирани чрез NVIDIA GeForce Experience. Тестовете са направени в две резолюции – 2560x1600 и 1920x1200, използвайки турбо режима за възможно най-добри резултати. Приятно гледане! След всичко видяно до момента, можем да обобщим. ASUS Zephyrus M16 е лаптоп, който се опитва да предложи най-доброто и от двата свята. На първо място това е геймърска машина, която е достатъчно мощна, за да се справи с всяко едно заглавие на пазара. От друга страна, отличният екран, точните цветове и наличието на веб-камера я правят подходяща за всеки, който не желае да ползва два отделни лаптопа, един за гейминг и един за работа. Разбира се, камерата не е най-перфектната, нито вградения микрофон, но все пак те са там, ако имате нужда от тях. Като допълнение, в момента ASUS предлагат една година допълнителна гаранция за всички лаптопи от Zephyrus и ZenBook сериите, закупени до края на 2021 година. Линк долу в описанието. Стигнахме и до цената на компютъра. В момента можете да го закупите за около 4500 лева. И въпреки, че сумата е сериозна за доста хора, в момента много от вас залагат именно на геймърски лаптоп, в предвид недостига на видеокарти, компоненти и техните цени. Любопитен съм да чуя обаче какво мислите вие за тази машина и дали бихте се спрели на геймърски лаптоп по принцип, а може би вече имате такъв. Пишете долу в коментарите. Това беше всичко и от мен за днешното видео. Надявам се да ви е било полезно и да ви е харесало. А ако това е така, дайте един палец нагоре и се абонирайте за канала, като шляпнете камбаната. Така няма да пропускате нито едно от нашите следващи видеа. Можете да ни последвате и в социалните мрежи, както и в Discord, където качваме различни интересни новини от света на технологиите и хардуера. Аз съм Face Your Fear и отивам да геймя на ASUS Zephyrus M16. Чао и до следващото видео!